Здравейте хора, аз съм Мистер Крафт, това е епизод 4 от поредицата Grand Auto San Andreas Step Turn, сезон 1. Така, днес имам малко изненада за вас. Тук ще правя дрифтове, няма да оцелявам. Тук се опитвам да правя някакви дрифтове. Да, не съм много добър. Да, ще мога. Така, ще ви покажа едни от най-готините трикчета. Ей, там ще направя. Значи малка засилка. Така. Нещо такова. Или пък, ама то не винаги става. Трябва да е с малка засилка и да закачиш колелото отгоре. Ей там. Или пък хайде. Как беше бе? То трябваше да се спре с предна гума и сигурно не съм много добър. Така, да отидем на другата рампа. Юпи! Другата рампа не съм много добър. Да. Не знам назад, защо винаги падат човек. Този лак, който има на кипчето в момента, пишете в коментарите как да го оправя, ако знаете. Аз съм с Bandicam програмата. Не знам защо лаги така гадно. Ако го оправя, ще мога да снимам клипчета на повече игри. И като цяло ще е това. Мисля да спирам епизода. Абонирайте се за мене, ако ви харесва поредицата. Така ни помагате не само на мен, а и на вас. Ще снимам по-дълги клипчета и на повече игри. О, мага, това ще готвим. Това. Аз бях за Мистер Крафт. Чакай да слезем да сме готи. И чао!